More od Witosia, bo wysoko nie, bo wysoko nie ma. More od Iskaro, bo dalboko nie, bo dalboko nie ma. More od Sofia, bo golemo nie, bo golemo nie ma. More od Nasensko, здравейте, ние сме Мутиви и Даскова по музика с нашето ново предаване, новия епизод от нашата поредица, интервю с наш гост е Иван Попа от Оратница. Всъщност той е Иван Господинов, но всички го знаят като Иван Попа, нали? Така стана популярен. Така стана популярен, а защо ще разберем след малко. Благодаря, че дойде в почивния ден да се срещне с нашата телевизия и да се поговорим. Наистина всичко е една голяма импровизация в момента и затова се надявам да се получи интересен разговор. Що попа? Щото съм учил за поп. 5 години семинария. Не съм служил черното съвсем, нали? Нямам расото. Имам татуировки. А защо почна да учиш за поп? Защото когато бях тинейджър, като нашите прекрасни ученици тук, бях тинейджър и много исках да уча музика. Бях на 7 години, когато за първ път пропях, нали, на сцена голяма, и много исках да уча музика. Да мога да пея, да знам как се случват музиката, как се случват нещата. И тогава моята майка ми каза: абе, виж какво, тук наблизо ни е Широка лъка, айде, ще те пратиме там. Да видиш. Чепеле си, че наблизо Широка лъка? Чепеларе. Значи можеш да караш и скина. Не, никога, да се върнем. Никога не съм се качвал на ски. Ходих в Широка лъка, приехаме, учих там една седмица, обаче си казах: това не е моето, не искам това, това не го искам. А мой брат въобще е завършил семинарията 99-та година и той ми каза: виж какво, отивай в семинарията, там се учи много музика. Хем ми човек ще стане от тебе, че аз бях един дългокос с расти, по главата и... Някъде може да намерим така снимка? Няма. Радвам се, че няма такива снимки. И тогава бях, нали, точно завърших 8 клас. И отидох, кандидатствах набързо в семинарията, приехаме и учих там 5 години. Наистина се учи много музика в семинарията, ако някой от вас имаме рации, там е мястото за музика. И освен музиката, и другите неща. Да. И там. Деца се учат богословските. А това направи ли те по-добър човек? Не, същия буклук съм си. Добре, как да продължим? Завършваш там и после? Учих в Пловдив 4 години. Пловдив ВМП, то сега амки. Не, в семинарията в Пловдив 4 години учих там. Обаче ме изключиха. Изгониха ме и понеже бяха, нали, точно четвъртата година и не може да ме изключат съвсем, така че да не завърша, защото 4 години съм прекарал там, ми изпратих в София и завърших Софийското семинария за една година. И оттам? И оттам не облече расото. Панкария съвсем тотална и оттам се появи и Оратница. Как се появи Оратница? Сега аз само искам да благодаря, защото при 2 години вие бяхте първият образователен концерт, който дойде в нашето училище да направите. Това беше нещо уникално. Имам го заснето на видео. Салона пълен. Вие разказвахте за инструментите. Децата пляскаха. Беше нещо. И беше студено. Аз помня, че беше едно такова студено. И вие даже бяхте с върхни дрехи. Певиците бяха с върхни дрехи. Да, те са такива зиморничеви слабички. Едни, не им стига много кръвта в тялото. Нямат правилно усяване на мозъка. И беше страхотно и ние ти благодарим за поканата, защото ние за първ път изпаднахме в така ситуация, че може да разкажем за нашата музика на деца. Нищо, че музиката ни влезе в учебниците по музика даже. Знам, ние имаме. В 6-ти клас се учим, да. В съвременната модерна епоха. Мисълта ми беше как се създаде Оратница. Помниш? Ами Оратница се създаде преди 10 години. Вау, ние страхме дърти.
пораснахме с нашата музика и музиката порасна с нас, доколкото можем да си го позволим това нещо, да кажем, че сме голяма работа, пък ние не сме. Е голяма работа, защото после ще говорим на тази тема. Да. Но бях в Пловдив, живях там 15 години. Пловдив е много красив град. Да. И живях там 15 години и се разхождах един ден, такова беше лято, по къси панталони, ходих бос, носих в себе си някакви неща, една икона. И минах през Цар Симеоновата градина в Пловдив и видях едни музиканти да свират такива кахонче, кавалче и един пичага правеше битбокс. И така, викам се, даже взема да ги заговоря тия да видим какво ще ми кажат. И носих и диджериду в себе си. Тогава свирих на дидж, учих се. Учи се да свирих на диджериду, да. И им казвам, пичува, може да посвира с вас тук, да поджемим. И той ми, да, заповядай. Запознахме се с Християн и с Бъни. И разделихме се. Мина седмица, две и ми звъни телефона. Пича, който ме учи да свира на диджериду, Хорхе. Да, да. И ми казва, попе, искаш ли да отидеш в Гърция да свириш тук с едни пичаги на един такъв йога ретрит? И аз ви казвам, добре, кога? Той утре. Викам, добре, бум. Фащам си нощния влак за София и отивам на речното място в 5 часа сутринта и ги виждам тия същите пичаги, с които съм свирил в парк. И ходихме там в Гърция на един остров, Амуляни. И там на този йога ретрит и свирихме през деня. Рано свирихме. Това е голяма импровизация. Не? Беше действително съвсем тотална импровизация. И свирихме и тия там пред нас се кръчат, правят си йогите. А пък вечерта много пиехме. Вода. Анасонова. Анасонова, така. Узо пиехме много, бяхме си взели много алкохол. И пиехме много алкохол. И той до сега така. И като свършихме нашата си работа да свирим там пред тия йоги, и почвахме да свирим. Така да си джемим. Да. Минаха 10 дни и тогава викаме, пичове, да нещо, като пребрем в България, да направим нещо, да видим какво ще се случи, да ни някакъв проект да си измислим. И аз свирих на дич. Ама нямахме вокал. И им казах, пичове, вижте какво, аз не мога да свиря толкова добре на дич, колкото моя учител Хорхе, така че аз си взем Хорхе да свири на дич, пък аз ще пея. И така се появи идеята да направим този проект. Първият концерт, който направихме, беше през 2009 година и ние нямахме име. Как се отделявате? Ми пише се на плаката, аз даже го имам в Фейсбук. О, трябва да го намерим, това ще го свалим. Има го, пише World Ethno Vibes на плаката и ние сме четиримата за станали такива нарисувани. Ти, Християн, Бъни и Хорхе. Да. И така, беше много як концерт. Беше в НДК, в клуб Twins, който вече не съществува. И сме излезнали един ден с Хорхе и пиеме бира с наш приятел, Супер Колю, от Пазарджик. И пиеме бира в Борисовата градина. И той казва, момчета, аз мисля, че вашето име трябва да бъде Оратница. Що пък трябва да бъде Оратница? Кво е Оратница? Той каза, ми това бе, дето на сирни заговезни, когато се иска прошка, хората, нали, се мажат с въглени. Плюс това на вашите концерти, единият ни концерт. Ако това, което правим, харесва, дайте по един лайк, абонирайте се, камбанката, и споделете, този клип с вашите приятели. Плюс това на вашите концерти, единият ни концерт. се появяват хора с въртат огън, нали, този ритуал е свързан много дълбоко с огъня. И аз така си казвам, добре, аз в крайна сметка съм от Чепеларе, при нас това е много разпространен ритуал, всеки година го правим, палят се наистина големи огньове, прескачат се. И той е свързан с
пречистването, нали, като прескочиш огъня, се пречистваш. Ако паднеш в огъня, пак, ма съвсем. се пречистваш. И... Изказах, да, аз това го знам, само че в нашия край му казваме друг, по друг начин. Не е оратница, ами е пустове. После се поинтересувах малко повече, че в Странджа му казват поклади. Значи той един и същ, само че са различни имена. Да. Имена, да. Само че в шопския край му казват оратница. Значи това е ритуал, фолклорен. Да. Той е който... много стар. Той идва преди Христа даже. Значи езически. Да, езически ритуал, който пък със сметка на това е възприет от църквата като традиция. Признат. И, да, църквата не го отхвърля, mm-hmm. даже го приема. Да. Което е много добре за мен. Много да. Харесва. Та така, оттам идва оратница, вече групата, оттам са повлияни, от огня. Събрахте се и започнете да репетирате или не? Да, репетирахме в Надежда, в София, в едно читалище, което нямаше отопление, беше през зимата. А то, ние... тогава идва традицията да се свири с дрехи. Да, оттам сме си навлечени, такива, защото нещо се простудихме и вече 10 години по-късно още ни е студено. Да, и репетирате. И имахте ли някаква цел? Примерно, окей, събрахме се, то повечето групи така събират. Пичо, дай да свирим, дай да направим банда, нали? По принцип. Ми то беше идея, защото нали, ние всички се кефим на фолклора, на народната музика и просто с народна музика. Докато после не се появи Бъни, нали, не че се появил един Бъни, Бъни каза, че се е появил един конкурс, на който може да участваме, mm-hmm. който, защото ние почнахме да правим това, да смесваме народната музика с диджериду, с кавал, с тъпан, кахон, тогава беше нещо интересно, дето никой не го виждаше. Аз видях кахон за първ път от Бъни. И аз. А диджериду видях за първ път от Хорхе. И аз. И Бъни каза, пичове, има един конкурс, искате да ходим да участваме, защото ние имахме 2-3-4 песни. Дето ги бяхме направили така, фолклорни, защото нещото било по-лесно да работим така, защото просто ни се изкефихме на фолклорната музика в този момент. И много ни хареса, че се получават нещата. Защото общо взето по всичките хипарски сбирки, като излезат пиянките, в някои парки пеят народни песни. И ние оттам бяхме инспирирани. И така, той каза, този конкурс е, трябва да се направи една песен. Искате ли да направим тази песен? И я направихме за 2 дни. 2 репетиции. По 3 часа. И отидахме на този конкурс и го спечелихме. Заедно с още 5 банди. И го спечелихме. Тогава се случи, наистина, това, което се случи, че станахме група. Име. Така се почувствахме, да. Като група да. Вече. Не бяхме само проект. Имахте ли за цел да ставате популярни? Никога не сме го искали това нещо. Не, нали? Никога. Даже... Ама правите ли нещо? Все пак трябва да живеете от нещо. Трябва да ходите по концерти или ви просто тази група ви беше за свободното време? Не го приехме това нещо като работа. Mm-hmm. Правихме го за кеф. Което... Аз съм пътувал, тогава живях в Пловдив. И пътувах от Пловдив до София, за да репетираме с тия момчета. Ага. Нали, вече след този конкурс, който спечелихме, тогава подписахме договор. Менеджерски договор с белгиец един. Тим Гюбел. Още го има. Тим Гюбел. Да. Да, от 10 години сме с него вече. И тогава не го приехме това нещо толкова като работа, защото аз тогава работех в църквата. Mm-hmm. Е, ти се пак си завършил. Да. Всеки се занимаваше с неговите си неща. Хорхе си рисуваше, правеше изложби, завършваше магистратура. Бъни работеше на друго място. Християн тогава не знам какво правеше. Забравил съм, той може би съм знал тогава какво прави. И всички си правихме музиката, защото ни кефи да правим музика. Защото беше нашето хоби. Но нещата се обърнаха и се случи така, че вече нашата музика е нашата работа. Защото аз не работя друго в момента, освен това. Както и всички останали от групата. Това е нещо, което много малко музиканти в България могат да кажат. Но да искаме да сме искали да стане популярни, не. Искали сме просто нашата музика да се чува. Защото мислиме, че все пак ние правим музика, която сме искали да чуем. Защото това е нашата идея. Как правите една песен? Тя си е народна песен, нали? Тя не е авторска или авторски? Ами имаме и такива моменти, в които
музиката си е музика, нали? Взимаме едно народ парче. Да. Едно парче, как звучи, да, за фулклорна музика. Взимаме даденото парче, слагаме го в машината оратница и излиза пълен балвоч. След това. Бяхме в такъв момент, в който много бяхме повлияни от дъбстеп музиката, от дръбен бейс музиката, от хип-хоп музиката. Да, да. И си казахме, защо пък тази музика, фолклорната, народната музика, да не звучи по този начин. И почнахме да експериментираме, да опитваме, да правим някакви неща, такива. И то пъти, че се получи. И то се получава наистина. С нашите инструменти и с нашите гласове. И много ни се искало да покажем на хората, че има и друга страна. Защото фолклорната музика не е само нази стерилната Филип Кутев. Да, и тя също обработка, нали? Разбира се. Но, и автентичния фолклор. Да, и може да се, да се може развива. Да се развива. Разбира се, че трябва да се развива. Много внимателно трябва да се пипа, разбира се. Много е тънка материята, да, много е фина, защото когато ако направиш едно грешно движение, много, да, и то се отразява. Защото ги гледам в последно време, излизат всякакви проекти, ама това е голямо повръщане. Това. Аз лично не се кефа. Кефа се, че излизат постоянно нови неща, но пък едно 70-80% от тях са талаш. Да. Дето не става. Но то е така по принцип. От цялата продукция като цяло, колко от... Чалгализира се. Еми... Не искам да казвам лоша дума за чалгата, но това си е чалга от всякъде. И в чалгата има чалга. Да, да, да. И в фолклорната музика има чалга. Чалгата едно време при нас ни викахме чалгаджи на народните музиканти. Това си беше по мое време, аз като бях млад. Имаше и в Стара Загора едно място, събират се събота, ударим сега една сватба, чалгарите, чалгаджиите. И после вече, къде 90-те години се появи по-фолк. Добре, ти ходиш като диджей. Да бе, изявявам се такъв. Интересно ми е, че всеки от вас има, вие сте оратница, едно ядро, но всеки от вас има странични проекти. Има, само аз съм единствения мутант от цялата група, който си няма друга група. Другите моите колеги свират в много различни, да, много различни интересни проекти. Хорхе има две банди, в които свири на диджериду и на гайда. Кои са те? The Groovin Pipers и Тъпани и Гайди. Що това съм гледал на Бурдуна? Бурдуна беше проект, който много бързо се свърши, но беше страхотен проект и идеята беше много добра, защото там играеха и диджей от Ямбол. Пара, знам ги и така. Аз съм приятел с тях. Братята. Да, братята, точно. Те даже аз им правих микса. Татковото. Татковото? Да, татковото аз правих микса. И... Беше страхотна идея да се направи това нещо и да се продължи, но те го зарязаха. Не знам защо, може би поради липса на време и стиковане, такова да... Не, той има пазар за това нещо, ако трябва да си говорим за това, за реализация. Нещо падна. Ами, това е твоето. Ето как падна. Християн е... Аз винаги съм му казвал на него, че той е мозъка на групата, защото ако го няма Християн, не знам, може би няма да има и оратница. Той е голяма работа. Силни думи. Много това, той слагам всичко на масата, за да кажа, че това е така. Защото Християна е голяма работа. И на мен направи много добро впечатление тогава на следващия ден в едно заведение, когато се видяхме. И така много силни думи използва. Той е за мен, нали? И така, той е историк, нали? Историк е, да. Той е завършил история, свири на кавал и програмира, съм го гледал с Той в последните 5 години много се разви, освен интелектуално, и това и с неговите неща, които той прави, той постоянно учи, много учи. Направо не мога повярвам как може човек толкова много неща да научи. Учи, купи синтезатори, аналогови. Да, в момента даже гледам, че го продава единия. Да, защото си купи друг. Затова и този вече казва, не ми трябва, защото да, си купи друг. Той е голяма работа. И много от нещата, от аранжиментите, които правим ние с фолклорната музика в нашата група, той ги мисли. А този човек постоянно мисли. Аз се изморявам, като мисли толкова много. Заболяваме главата.
Но той мисли. Бъни свири, бъни свири навсякъде. Той, да. Аз не мога да му, да му фана с пъти и сколко, бъни, сколко много той банди свири вече. Където го извикат свири. Ама голяма работа. Певиците ни, защото ние от 3 години насам имаме певици и те са страхотни, освен на външен вид. Това е на вътрешен вид. Диана пее в Мистерията на българските гласове. Асия пее в Космическите гласове. И те са наистина... Те са музикантки, не са като нас. Те са... Те са шлифовани. Да. А ти си диджей. Нали? А това проект е в свободното време диджей. Опитвам се. Така, защото... Е, опитва се, но ти обикаляш цяла България вече. Обикалям цяла България, защото съм известен. И... Аз обикалям България, защото обикновено след партията, така, след концерти на групата и много ме сърбат ръцете и искам да пускам музика, за да мога да накарам хората да се чувстват по-добре и да се забавляват след концерт на Оратница. И от тогава тръгна цялата тази работа, че почнах такъв да се взимам на сериозно. И си седа вкъщи, купих си и аз машини, и да уча програми, как се прави музика и всичко останало. И много ми хареса. И тогава взеха пък да ме викат по разни места и да пускам. И вече от повече от 7 години се занимавам и с това. Ти си диджей попа? Или да, попа. Попа е, попа. А музиката, която пускаш, ти ли я правиш или я намираш и я миксираш просто? Много ми харесва идеята лично за мене си. За мене и да... Да взимам едно парче и да го разкостваме, такова да му сложа нещо, да му махна нещо, както е и с Оратница. Все пак ние взимаме музиката и взимаме от тук, махаме от там, слагаме друго. И тази идея много ми харесва, защото не казвам, че звучи по-добре, но звучи различно. Което пък е интересно. Което е интересно. Но... вземаш тракове, махаш някой от тях, слагаш своите. Да. Защото аз съм слушал, някъде беше пускал нещо и много ми беше интересно. Много, много добре звучеше. Много различно. Един вид ремикс на някакви парчета, които... И това се ориентирах, че аз много харесвам българска музика, особено българската музика от преди 90-те години, 80-те. И слагам, имам ремикси, качил съм в YouTube, направих ремикс на Лилия Иванова. Тя одобри ли? Не. Даже ми го свалиха. И така. Но в крайна сметка правя си моите неща. На никой мисля, че не преча. Дайте по един лайк, абонирайте се с камбанката и споделете видеото с вашите приятели.